Здравейте на всички! И от Tokyo Treat ни изпратиха отново кутия за анбоксинг. Аз съм малко отворил. Обаче искам да кажа нещо, че преди малко снимах анбоксинга и както винаги камерата се предсака. Записа от 2 часа се опитвам да го върна, обаче уви не става. Пише ми, че няма такъв файл, обаче както и да ще го снимам на ново този клип. Така че някои от работите може да са вече разопаковани, обаче ще ви покажа. Съжалявам за което ще има стрим на ауто аз в 9 часа. Вече се обърках. Извинявам също така за което. И благодаря на Tokyo Treat. Долу в описанието ще може да намерите линк към страниците им и сайта им също така. И да, нека направо започваме с тази кутия. И първото нещо, което тук в нея е... А ето това нещо. И този сезон, т.е. всеки месец има издание и тази... Това... Както знаете, всеки месец има издание и днешното издание, т.е. изданието за този месец, който е юни 2017, е Rainy Day Snacks. Значи ще има доста снаксове в тая кутия. Нека направо започваме с... Ето, той е чипс. Това е чипс, хора, да. И сега ще ви кажа, той е чипс, мисля, че е от... Той е чипс от малкия пакет, както всички знаете има 3 пакета, голям, малък, голям, обикновен, не всъщност малък, обикновен, голям. И ние сме с големи, обаче вие в сайта можете да видите и си поръчате. Значи това тук е нещо като Sprinkles, където сами може да видите как изглежда. Нали така се казва... Sprinkles ли бяха, как бяха уния чипсовете в етия кръгите работи. Не знам, ето как изглежда чипса, на това ли ще помогне. Обаче има вкус на... Чай да видим на кой има вкус. Нали знато ние мечетата, бомбер се казаха ми се. Има вкус на тях. Са етия жирни бомбонки, които са от... Кой пакет? А, не, то всъщност има 5, т.е. ето това нещо, са 4 различни снакса, във всяка една кутия има 4 различни снакса. И от тая кутия са ето тези жирни бомбони, които приличат малко, не знам какво. Обаче са доста добри. Мен лично много ми харесват. Следващо нещо, което напипвам, са ето тези. Ето тези фъстъци. Spicy Peanuts. Това са люти фъстъци. Като нашите българските зигите. Стойте, сега вие как ще ви покажа. Ето така изглеждат. И... Да. Не пише само, че са люти, също са люти. Те фъстъци наистина са люти. Също така, това сокче, ето това сокче е от ето това пакет, обаче както казах, вече снимах един път и камерата спря да работи, в момента си с две камери, надявам се няма проблем. Ето това сокче го отворих, искам да кажа, че е микс от череша, малини, ягоди, не, без ягоди, значи череша, малина, капина ма е това и какво още. А, да, е от цвета на череща миризмата. И е доста хубаво. Това е като сок. Да, ако нещо разбирате на японски, късмет. Обаче, те ни спратиха ето това нещо, което казва, че ето този чипс тук трябва да има един чипс, който е от картофи. Картофен чипс. Обаче, заради тайфуна в Хокайдо, е спрял производството на картофи, което, нали, сещате какво става. И затова ни спрашат ето този шоколадов царевичен чипс, който изглежда доста хубаво. Си може да виждате. И е доста вкусен. Шими чоко корн. Това е много хубаво. Шоколада, той тук има шоколад. А не като в някой наш им преди крокито, шоколадо там още няма шоколад. Това е много хубаво.
Баш че съм плюско, дайте нещо друго да видим. Кое можете? Ей това. Ей това нещо. Е пак в кутишка. И е като миналия, нали помните минало от миналото, от миналия анбоксинг, извинете, обаче превръщам. От миналия анбоксинг ни пратиха един чипс. Тоест той беше сладък, ягода и банан. Това нещо е също като банана. Да, подобно, обаче това е по-твърдо. Порева. Другото нещо, което получавате е ето тази химикалка. Да, е една One Piece, ако някой ще гледа мето. Четири цвята, може да си пишете, може да си дресвате, когато искате. Малко детски изглежда, обаче не всеки ден получаваме химикалка от Япония, нали? Така, следващо нещо. Следващо нещо е... Ето това кексче, което вече съм отворил. Ето го. Ето това кексче. Това е от себе. Което е... Мирише... Мирише хубаво, мирише на крем, обаче ще кажете, че... По миризмата не се усеща, че е толкова вкусно, обаче... Това е... Доста вкусно руце и вече не остана от него. Така че се надявам да не трябва да снимам трети път клипа. Защото се бъгна. Това между другото получавате. Ето, ето това нещо. И в това нещо... Това нещо има... Ето е поставка. Това е за пудинг, хора. И... Holy shit, изпадат някакви работи. И ето тези работи. Това се приготвя. Като ето се поставя в чашка, тук даже пише в книжката, поставя се в чашка 80 грама или там сисик, не знам какво е това, се изсипва 80 грама, след това се разбърква в микроволната с 3 секунди, разбъркване, минута, разбърква се, ние край се поставя това нещо и това се прави пудинг, обаче няма да го направим сега, защото нямаме това време да правим пудинг, но ще го прибера някъде долу. Следващо нещо, следващо нещо са... Тея бомбонки, които идват 3 на брой, ето от тук, от 4-те специални снакси или пакети, каквото искам да четем. И нека... Нека да го отворим. Изи. Лемънско изи. Ето как изглежда. Изглежда като ментолка. Това смуча ли се, бе? Това сигурно някакви странни звуци издава тук-що. А не дръжче се. Това е вкусно. Това е вкусно. На бомбона. С много захар. Е много вкусно. Следващото... А това е много вкусно. Ето тези бомбонки. Между другото, до тук където отворихме чипса от тук. След което това нещо от обикновеното, това нещо от обикновеното, фъстъците са от обикновеното, това е от премиума. Всички работи за пиене в тези опаковки са в премиума. Химикалката от премиума. И ето това нещо, което при малко отворихме, пудинга от премиума. Така, нека продължи се и тези бомбонки. Ето ги. Виж как изглежда, да я знам. Спин от сокчето. И сокчето е много добро. Също тези бомбони мириш като тая при малко, което питах. Има различни цветове. Това ми прилича на някакви детски бомбонки. Виж ги. И... Мой капитал. От тя май смучат ли? Или мога ги завчета, да. Може ги завчета. То те са дъвчашни. Като тая от премалко е, обаче е по-вкусна и има някакъв мирис. Така, следващо нещо. Следващо нещо в упаковка. Е, ето тези лимонени дъвки. Хора, в миналия клип, който заснех и се прецака, се гърчих като глист.
Така че зачакайте, това ще го опитаме накрая. Тези дъвки са за края. Ако искате да видите моите най-мази физиономии, най-странни, останете до края. И гарантирам ви, ще си заслужават. Следващо нещо са... са ето тези жирни бомбонки, които странното пише, че са 126 см, обаче не знам дали наистина толкова обаче вижте са. Къде? Holy shit! Вижте се. Чакай, стой. Това са магиосник. От единия край са лилави, което е грозде. И са като жирните бомбони от миналия епизод. А от другия страна... Абе, кой ми трябва друга страна? Право къси това, бе. Къде ще търсите другата страна? Аз тук не гъдам сами, чек. Римпич мина клип, бе. Безик ще е черно. Всички ютубери снимат с приятелките си, гаджетата си, с приятели, клипове, където идват. Аз съм сам и обича храната и си ям сам. Така, да. Forever alone. Следващо нещо. Е тия мини киткачета, които са с вкус на някакъв сос от соя, някакви бин. Сой бин, не знам какво е това. Следващо нещо е череша. И цвят на череша, също така и бял шоколад, ако не се лъжа. Така, ето как изглежда. Аз съм като уния. Мале, какво направих? Мале. Майка ми ще ме убие. И скоро време трябва да взимам нов стол. Обаче, кой ме пука? На вас не ви пука, не? Така че. Трябва и камера. What the fuck? Чакай, шоша. Ай сега да го отворя. Цялото. Ето го. Пише китката на него. Добри са. Very good. English on point. Тия киткачета са 3 на брой. 2 в упаковка. Общо 6. И са favorite you've ever tried. Ами да, много са добри тия китката, не? Цяло, ако не сте забелязали, в японски знаки, които пращат, много трябва да имат цвят на череша и мирис и вкус на череша. Което на мен лично не е то, не е окей. Фотко има, имаме някакво десертче. Имаме Black Thunder Kaki no Tail десертче. Е, го питаме. Нали знаете, има едни оризо бисквити. Те са доста големи. И едки опаковки. И са е толкова дебели някъде. Стих се за какво говоря, не? Едни оризо бисквити. Това е също нещо, обаче със шоколад с тях. Повече по шоколад. Така. Какво имаме още тук? Имаме... ето... тези... фурнети, така да ги наречем. Още от миналия епизод им викам, че са фурнети. Които фурнети, хора, той е път с някакъв крем. Тук пише Lotte, обаче това мисля, че фирмата, която ги произвежда, имаме, че проверя, те са от премиум версията. Kabak Dismount with their new limited edition premium cheesecake flavor. А, с вкус на cheesecake са. Ето. Ето как изглежда всички знаме. Който огледа миналия клип, да? Ако не сте огледали, ще го има долу в описанието и него. Както и линк към Tokyo Treats. Също много им благодаря, пак ще кажа. Да, като фурнеца. И са доста вкусни. Я за да не спускам нещо тук. Ако изпусна нещо, извинете ме. Ааа, стойте. Ето тук имаме един. Едно. Какво е това, аз не знам. Терияки. А, това е от пакета. Ето този пакет. Терияки. Това мериш на някаква доста нам подправка. Fuck my life. Сами гледат как плюскам тука и не знам какво да обясна. Какво е, какъв е вкуса и се чуда коя дума да кажа.
И да, има вкус на бургер. Чипс, само чипс с бургер от уния на Chill. Дюнер. Да. Тук стана... Майко. Тук стана ужас. Тук има още едно киткаче. И това е кутията, хора, празна. Изпразихме този път. И както ви обещах, за накрая остана дъвките. Дъвките, дами и господа. Те са три наброй, всъщност. Едната изживаках миналия клип. Сега е време за другата. И да, не говорим много културно в Монтана. Моля, не ме питате какъв език говори. Или какъв диалект. Готови ли сте? Пригласете print screen бутона. И не ми се поиграете, много знам, че съм грозен. Добре. Явно две са били киселите. Вчера и две кисели. Fuck my life. Благодаря, че гледах, хора. Как си? Обаче, надявам се клипът да ви е харесвам. Съжалявам, ако не е толкова бързо, защото, както казах, минете ги енбокснах някои работи. Ето и книжката. Има доста хубави работи вътре. Ако някой желая да си купи, линк в описанието. Доставката зависи кога поръчате. Има два варианта. Ще дойде за месец най-много. Или ще дойде за 3-4 дни. При мен миналата кутия дойде за 4 дни. Той пък я дойде за 3 седмици. Зависи кога поръчате, пак казвам. И благодаря, че гледахте. Харесайте клипа. Абонирайте се, споделете и не забравяйте. Stay cool. Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.